3 часа и 33 минути. Сънната парализа, сянката, черния дим. Он е с дългата коса ли? Или кой? Ти ми кажи. А готов ли си да чуеш първото ми свидетелство от многото, които започвам днес да свидетелствам? Днес е първото свидетелство за 3 часа и 33 минути. И това, което ме посети. Следващите свидетелства със сигурност ще те накарат да се замислиш. Но всичко в края на края ще остава в твоите ръце. Но само ми кажи, преди да започна, изпитвал ли си нещо и ти? Изпитвал ли си? Вярваш ли в това? Какво мислиш, че е? Как идват? Откъде идват и защо идват? Само ще допълня едно нещо преди да започна. Сънната парализа е описана последния научен начин. Когато човек заспива, мозъкът изпуска определен химикал, който те предпазва, докато сънуваш да не се търкулиш от леглото. И казват, че когато се събудиш, този химикал все още не е неутрализиран и това е причината, поради която халюцинираш и не можеш да се движиш. Но ако ти кажа, ставай спешно, сградата гори, примерно, ще стоиш и ще виждаш сенки, които влизат през портали, или други неща, или ще скочиш веднага да бягаш. Отговори в коментарите. Замисли се. Знаете все пак в кой свят живеем. Оставам ви сами да определите, но само ще ви кажа. Това са моите свидетелства и първото започва сега. И ако случайно го гледаш това в 3 часа и 33 минути, то тогава наслаждавай се. Случайности няма на този свят. Пишете в коментарите, отговаряйте един на друг, споделяйте. Оставил съм отключено мястото за съобщения, където можете да се свържете с мене, ако и вие сте преживяли нещо подобно. Насладете се. 3 часа и 33 минути. Днес ще споделя първото ми свидетелство в 3 часа и 33 минути. И започва поредицата на свидетелствата ми в 3 часа и 33 минути. Това е канала на Избрания. Следвайте ме за още и споделяйте всичките ми свидетелства. Време е да разбереме, или поне това е първата стъпка, на това, което със сигурност ще промени мнението ви относно така наречената сънна парализа. Проследете видеята ми специално за 3 часа и 33 минути и ще ви оставя сами да анализирате. Това е първото свидетелство за 3 часа и 33 минути и повтарям, това е канала на Избрания. Бях на 22 години и това, което ще ви споделя, се случи в апартамента ми в София. Тогава, прибирайки се вечерта, все още не знаех за какво става въпрос. Прибрах се в нас вечерта и същата вечер си спомням, че спах на дивана в хола. Прибрах се в къщи, всичко беше както обикновенно. Легнах си, тогава майка ми още живееше в къщи. Тя беше в спалнята, пък аз реших същата вечер, както казах, да спа на дивана. На нея са известни всичките тези неща, които ми се случили, понеже още от детство ми се случват. Гледайте другите клипове, знаете къде да ги намерите. А ако сте достигнали до тук, благодарение на този клип, отворете профила моят на канала Избрания. Там всичко е описано, знаете къде да ме намерите, знаете къде да откриете цялата истина. А ако искате, изгледайте и видеята, които са в канала. Но цялото вие сами ще разберете къде да го намерите, защото, както знаете, тук това не може да бъде споделено. И така, легнах си, всичко беше нормално и съм заспал. Да е било към 12:30 вечерта някъде. Късно се прибрах, бях навън и легнах да спя. И слушайте, тук е интересното как започва всичко. И изведнъж сънувам, както съм заспал. Но какво сънувам? Сънувам,
че съм на същия диван, на който спя. Ох, настръхвам направо. На същия диван, на който спя. И до мене има една жена с детето й, с която имах отношение тогава. Няма значение коя е. Минало за минало. И сънувам, че тя е до мен също с детето й. И изведнъж тялото ми започва да се вкученява, започва да замръзва ония смразяващ страх, за който ви говорех в предните ми видеа. Първо тялото започва да реагира. Както казах в предното видео, ако сте гледали филма The Fourth Kind, там го има това. Това ми отвори очите в бъдеще доста, когато попаднах на този филм в кавички. Там навързах много нещата, от които няма как да бъдат случайности или твърде много прилики. Защото това, което там се случва, на мене ми се случва по 1000. И както започна тялото ми да се смразява от студен, вкученяващ страх, сигурно на всички ви се е случвало да усетите, че сънувате и тогава започвате да контролирате съня си. Най-вероятно на много от вас ви се е случвало това и точно това с мене се случи. Аз усетих, че мога да контролирам самия сън в този момент и си казах, няма такова нещо и това смразяване изчезна. Тя беше до мене заедно с детето й. И в следващия момент ти казвам, правете се, че спите. То идва. И изведнъж от лявата страна на хола, по дължина, от ъгъла, се появи един черен дим. И аз пак и казвам, правете се, че спите, той е тук. И ги гушнах. Те затвориха очи, аз също затворих очи. И в следващия миг поглеждам леко и виждам сянката, т.е. не сянката, прощавайте, черния дим, който се спуска е така навсякъде, обаче си личи, че е същност някаква. Се спуска от самия ъгъл и тръгва над целия хол. И идва вече над краката ми. Както идва над краката ми този черен дим, усещам как краката ми започват да се смразяват. И аз си казвам, чакай малко, бе. Нали това е сън? И в следващия момент пак му отпуска това нещо. Започвам да контролирам съня. Обаче след това то застава точно над тях. И аз вече съм си затворил очите и си казвам, спри, спри, спри. Това на ум си го говоря. Ела над мен, не над тях. Ела над мен. И в следващия момент това минава над мене. И започва смразяване отдолу догоре. И тогава пак си казвам, чакай бе, нали сънувам? Да, ама не сънувам. И в следващия момент си отварям очите и както си отварям очите, аз съм вкученен от тут. Тогава беше началото на лятото. И както отварям очите, в следващия момент директно е така.